Тоест сондажната тръба, която уния тиквари отрязаха. И се наложи. Тикварите. От колко метра викаш, че извира водата? 1150 метра. Водата е на самоизлив. Продължение над 30 години. Сондажа го прави геоложка бригада, така ли? Не е бригада, е геоложки проучвания. С това участие? Геоложки проучвания. Главен геолог Димитър Бонев. Виж, това се казват шапките на падишаха. Това е един от структурните сондажи, които сме карали с Арпон. 1200 метра. Това са опорни сондажи, които се прокарват, за да се види структурата в по-голяма дълбочина. Само. Да. Тук пише, че водата не е изследвана. А защо не е изследвана? Допълнително ще обясня. Една от основните причини се дължи на професор Вълко Гергелчев. Ако го пуснеш някъде, това може да го чуи той, ама е факт. Ами това. И какво за професора? Тогава той беше научен сътрудник. Идваха тук на обекта и работиха с една група научни работници. И ние бяхме взимали проба точно от местото, откъдето е самоизлива, т.е. от 1150 метър. Както се полага да се направи. И съответно, тъй като те бяха тук, нали, с коли, и помолихме да принесат, да вземат пробите и да ги дадат в София за изследване. Само че по пътя, минавайки през други обекти, те са ги забравили някъде и ги изгубиха. И в крайна сметка водата остана без изследвания, т.е. без яснота относно химичен, минерален и всякакъв друг състав. Всеки случай е минерална вода, защото минава през разни минерали. Носиме шише на екстрасенси, казаха, че трябва да се изследва, но е много скъпо в хейто изследването на едно шише вода. Трябваше да си вземем по една бутилка, сега да си напълним. Но вече не е актуално. Светкавицата никакъв смисъл няма, може да я изключиш световно. Каква светкавица? Върви. Вървите светкавица, той има силно слънце. Не видно защо. В момента също може да бъде изследвано, но тя няма да бъде обективна пробата, тъй като минавайки през този ствол от над 1000 метра, от които 600 метра не е обсъдени, т.е. през скала, тя разтваря в себе си и други неща, други примеси и няма да бъде това, което тя представлява точно на местото на водопритока, т.е. на 1150 метра. Добре, Сарабане, благодаря за подробните обяснения на Кунчо. Всичко тече, всичко се променя, е казал Еклезиаст. А сега може да я пипнеш, само че да не се намокриш.